Здравейте, OnlyFans креатори и добре дошли в днешното видео. Днес ще разкрием най-добрата стратегия за рекламиране на вашия OnlyFans в TikTok, как може да достигнете до максимален брой потенциални сабскрайбери за вашия OnlyFans в TikTok и как може да умножите дохода си в OnlyFans. Останете до края на видеото, за да разберете. TikTok е платформа на контента. Колкото повече контент правите, толкова по-добре за вас, толкова по-голям успех предвещава това. Колкото повече работа вкарвате в това нещо, толкова по-голям аутпут може да изкарате. Нека започнем с стратегията. Трябват ви 8 TikTok акаунта. Това е максималният брой от TikTok акаунти, който може да имате на вашия телефон. Трябват ви 8 имейл адреса, с които да се регистрирате във всеки един от тези акаунти. Много важно. След регистрация, верифицирате си имейл адреса, за да покажете на TikTok, че вие сте доверен потребител на платформата и избегнете опасността от бан за бъдеще. Тоест, ако вие сте доверен потребител на платформата, TikTok е по-малко вероятно да ви банне заради сексуален контент в бъдеще. Много важно, верифицирате си имейлите след регистрацията. Ще поствате 2 видеа във всеки един от тези 8 TikTok акаунта. Едно сутрин и едно вечер. 2 видеа едни и същи постваме в тези 8 TikTok акаунта. И това го правим всеки ден от седмица. Тоест, 2 видеа на ден по 7 дни са 14 видеа общо на седмична база. В един от свободните дни, които имате в седмицата, не повече от час работа да направите 14 TikTok видеа, които ще поствате 2 на ден във всеки един от тези 8 TikTok акаунта. Защо го правим това? Обяснявам. Давам примери с един TikTok акаунт. В един TikTok акаунт 2 видеа, ако поснете днеска, примерно получавате 10 000 гледания общо на тези 2 видеа. По 8 TikTok акаунта са 80 000 гледания. 8 пъти повече зрители достигате в TikTok, 8 пъти повече потенциални сабскрайбери за вашия OnlyFans. И това ни трябва. Много е важно. 8 имейл адреса си регистрирате. Много е лесно. Имейл адрес се прави за точно не повече от 2 минути. 8 имейл адреса, 8 TikTok акаунта. Всеки ден постваме 2 видеа, едно сутрин, едно вечер във всеки един от тези TikTok акаунти. За оптимален успех и оптимален доход. Както казах, 8 пъти повече гледания, 8 пъти повече потенциални OnlyFans сабскрайбери, 8 пъти по-голям потенциален доход на месец. И това е нещо, което ни трябва. Парите. Нека поговорим малко за бана, който може да получите в TikTok, заради това, че се опитвате да докарате трафик към вашия OnlyFans чрез платформата. Едно от основните неща, които трябва да знаете е, че TikTok не харесва OnlyFans. Тоест, ако TikTok ботовете заподозрат, че вие се опитвате да докарате трафик към вашия OnlyFans чрез контента, който поствате на платформата, със сигурност може да бъдете баннати. Това е нещо, което не искате, защото целият труд, който сте вложили в профила си в TikTok, дали ще е месеци или даже години, ще бъде изтрит. А това е нещо, което не желаете. За да избегнете бана, трябва да внимавате за следните неща. Първо и много важно, не правете OnlyFans трендове в TikTok. Тоест, не слагайте OnlyFans тренд музика на фона на вашите TikToks. Избягвайте това нещо, защото така влизате в adult нишата в TikTok и бивате редфлагнати от платформата. Второ и много важно, не бъдете много скъдно облечени на TikToците си, за да не бъдете банати за контент със сексуален предтекст. Има ниши в TikTok, които са, например, фитнес нишата, йога нишата, ниша за даване на съвети в любовта, ниша за даване на съвети във връзките. Тези ниши позволяват на контента, който правите, дори да сте леко скъдно облечени на този контент, пак той да не бъде маркнат и флагнат за това, че е сексуален. С тези ниши вие можете да замаскирате контента, който използвате на платформата на TikTok, с цел да докарате трафик и енгейджмент към вашия OnlyFans профил. Сега ще ви покажа примерни видеа, които вие също може да направите, за да рекламирате вашия OnlyFans в TikTok. Вижте! Видеото, което видяхте сега, показва момиче в пит клин, което прави йога пози. Същите видеа може да правите и вие. Както видяхте на видеото, момичето е в клин, който много добре показва формите на тялото й. Точно такива видеа привличат потенциалните OnlyFans сабскрайбъри. И не са със сексуален претекст за TikTok guideline. Точно такива видеа могат да гръмнат и да ви направят успешни в TikTok профилите и да ви докарат много money. Вижте още едно подобно видео в фитнес нишата. Hey, let me take their ass back to the club real quick.
Както видяхте на видеото, момичето изпълнява клипове в същото толкова впито долнище, колкото беше на миналия клип. Също много добре се очертава дупето й и това точно им харесва на потенциалните OnlyFans сабскрайбъри, които вие можете да достигнете на платформата на TikTok само с едно такова видео. Тези видеа, които видяхте, са с стотици хиляди до милиони хиляди гледания, които докарват един много добър поток от OnlyFans сабскрайбъри към вашите OnlyFans акаунт. Ето такова нещо ви трябва и на вас. Видеята, в които сте оскъдно облечени и показвате тялото си, горната и долната част, също са много готини. Въпросът е, че тези видеа са high risk content. Това означава high risk за вашия TikTok профил и голям риск за това да бъдете изтрити от платформата и целият труд, който сте дали, да отиде на вятър. Така че не правете такъв тип контент, по-скоро замаскиран в тези ниши. OnlyFans Creator, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да съм допринесъл за вашите знания как да рекламирате вашия OnlyFans акаунт на платформата на TikTok без да бъдете баннат. И все пак, ако имате нужда от помощ с това да докарате вашите OnlyFans акаунти на следващото ниво, това ми е имейла, това ми е инстаграма. Можете да се свържете с мен по всяко едно време. Лайквайте, сабскрайбвайте, шервайте и до следващото видео.